Господин Ячев, как си обяснявате това, че вече държавата завря и закипя, преди това, че шефът на КОНПИ излиза в отпуска, както го помоли Борисов, а пък всъщност само Лозан Панов, ще има много работа за вашата комисия, не дава отговор на въпросите и мълчи. Дори неговата съпруга, апартаментите. Въпрос на морал. Мисля, че Пламен Георгиев отговори изчерпателно на всички зададени въпроси, които бяха. Показа и документи. Добре е, че е в отпуск, за да може действително прокуратурата да извърши проверка. Между другото, такава проверка на прокуратурата, аз още миналата седмица, когато започнаха да задават въпроси за нашата комисия, дали ние имаме възможност да проверим председателя на КПКОНПИ, казах, че ние такава правна възможност нямаме, защото нашата функция е по-скоро регулираща по отношение на дейността и отчета на дейността на КПКОНПИ и на дейността на господин Пламен Георгиев. Прокуратурата е тази, която може и трябва да извърши проверка. В крайна сметка резултатите от проверката ще покажат кой е прав и дали атаките са били тенденциозни, целенасочени. Факт е обаче, че в продължение на колко вече, близо месец ли стана, с подобни атаки публичният интерес и общественият интерес е ангажиран от скандали. В същото време се случват важни за държавата неща, не само тук в Народното събрание, като законодателство и като законодателна дейност. В обществото и в международен план за България стават важни неща, от които вниманието е отклонено. Ако това е била целта, тези кукловоди са успели. Хората започнаха да се интересуват повече кой какви апартаменти има, кой как ги е закупил, кой какъв нотариален акт може да покаже, а не се интересуват от неща свързани с съдбата на българския бизнес, превозвачи, пакета за мобилност, отношенията ни с Република Турция, да речем, тези така сигнали за намеса във вътрешни работи на България. Тоест неща, които според мен са много по-важни. Бре, ма как си обяснявате, че няма институция, която да може да контролира Лозан Панов като върховен съдия? Затова казах, че първо тук започват нещата от морал. В интерес на истината нито господин Цветанов, нито госпожа Цачева, замминистър Краси Първанов, другата замминистърка, която беше на младежта и спорта, подадоха оставки за това, че са уличени в нещо нередно, подадоха оставка за това, че са извършили документално или друг вид престъпление. Напротив, дори най-големите им опоненти, най-върлите им опоненти, се съгласиха, че тук престъпление няма. Само че проява на морал беше това да поемат отговорност заради така обществените настроения, които създадоха срещу собственици, парламентарни групи или партиите, които са ги излъчили. Явно Лозан Панов няма такъв сантимент и такова отношение към съдебната система, която представлява. Аз не бих могъл да коментирам трябва или не трябва да подава оставка в чисто правно отношение. Факт е обаче, че нормално е, когато има проверка, особено проверка разпоредена от Върховна касационна прокуратура върху някой орган, ръководител на този орган, и когато касае ръководител на този орган, той трябва да се дръпне в страни, за да даде възможност проверката да бъде обективна, прозрачна и да няма съмнение за някакво влияние. След дълго криене, представителят на Върховният касационен съд Лозан Панов най-после беше хванат от журналистите и обяви не само, че няма да се оттегли от поста, но разбра от медиите, че живее в скандално евтин апартамент. Научихте ли за, така да кажем, скандалният имот на вашата съпруга и кога научих? Научих от медиите, тогава, когато бях в отпуска. Тя никога ли не ви е казвала, че причава? Разбира се, че ми е казвала тогава, когато се ожених за нея. И отново казвам, и с това ще приключа като човек, който не е собственик, как бих могъл да не работя, да подавам оставка, респективно да излизам в отпуск, след като аз не съм собственик. Излиза, че от цялата тази групичка, която беше изнесена в медиите, аз излизам като най-така минатият в случая. Вие знаехте ли, когато ви комуваха тези хора, че са в търговски отношения с вашата съпруга?
Кажете, знаехте ли? Знаехте ли? Колко време сте в приятелски отношения с Мирян? Главният прокурор Сотир Цацаров коментира проверката така. Господин Панов мълчи, как си го обяснявате? Не мога да говоря от името на господин Панов. Ще попитате ли Висшия съдеб пред Висшия съдебен съвет? Всичко, което е в рамките на моите правомощия, съм направил. Останалото е в ръцете на Висшия съдебен съвет и на всички други. Последен Борислав Сарафов коментира имотния казус. Той заяви, че ще съдейства на антикорупционната комисия и прокуратурата, като предостави всички документи за имота, притежаван от сина му, но не и дали ще се оттегли от поста си. Как си обяснявате, че жена му вчера насрочва пресконференция, уж да говори, по в крайна сметка се отказва, пък този апартамент го купила на името на фирмата, въобще едни такива... И тези идими, дойдими... Въртележки, да. Да, тези въртележки, тези криници с медиите създават още така допълнително горчив привкус и мисля, че това не знам колко би срутил още надолу имиджа на конкретните лица, но че това влияе върху имиджа на съдебната система и смъква рязко надолу, това е факт. Добре, последен въпрос. Показа ли Борисов, че наистина той управлява в държавата, предвид това, което днес направи като изказване и за Пламен Георгиев, и за Лозан Панов, и за Сарафов? Какъв смисъл, че управлява държавата? Еми един вид, че за най-малкото съмнение прочиства, иска да всичко да е изрядно и да няма съмнение за това, че нещо се ощетява държавата. Аз не мисля, че проверката, разпоредена от главния прокурор, е под влияние и ми се иска да не е така. Разбира се, под давление на премиера, защото най-малко трябва да се спазва принципа на разделение на властите. И така независимостта на съдебната система трябва да бъде поставена на първо място. Борисов показва едно, че когато има някакви съмнения за опетняване на репутацията на собствената партия, той е безкомпромисен. Това е така позитивно в същото време. Мисля, че няма реципрочност в другата голяма политическа сила БСП, защото виждаме, че хора, които са уличени в различен тип престъпления, вместо да бъдат порицавани или така санкционирани от собствената партия, напротив, са издигани на постове и са предлагани да отидат да представят България в Европейския парламент. Така че тук има двоен аршин. За Елена Йончева ли говорите, за да стане? Не, ясно? не говоря с имена. Добре, всичко добро. Борис Ячев в предаването Пътенински лайф от НФСБ каза, че не му се иска под давлението на Бойко Борисов. Главният прокурор да се е самосезирал по случаите, с които предстои проверка на прокуратурата и изясняване на това какво са декларирали в имотните си декларации. Ние в ГЕРБ сме създали стандарт. И когато има такива скандали, дали е депутат, председател на парламентарна група, министър на правосъдие, заместник-министър на енергетика или заместник-министър на спорта, се подава оставка. Същото бих препоръчал на замесените в тези скандали сега. Но понеже има и хора от съдебната система, те не обичат да бъдат слагани под общ знаменател или са много чувствителни, а аршина трябва да бъде еднакъв за всички, или да излезат дълъг отпуск, докато различни от техните институции направят проверките. Това мога да кажа по темата с замесените в тези скандали. И в КОМПИ, и в ВКС, и в следствието, така че не споменавам имена, не за друго, защото съм много чувствителни. Но аршина трябва да бъде и стандарта трябва да бъде един и същ. Или незабавна оставка, или за дълъг отпуск, докато не минат проверките, и то максимално прозрачни проверки. Господин Денков, здравейте. Здравейте. Ще се слушат ли това, което казва премиера Борисов, или оставки, или дълъг отпуск за председателят на КОМПИ, за изясняване на случая с Борислав Сараф и неговия син, и разбира се с Лозан Панов, който постоянно се крие и не дава обяснение за този апартамент, който съпругата му е купила на нейната фирма? Сега аз по принцип деликатна е темата и не бих искал да
бъда в обувките или да се опитам да бъда в обувките на всеки един от току-що изброените хора. Ние в ГЕРБ винаги сме постъпвали по еднакъв начин. Аз виждам, че Пламен Георгиев също така приветства и желанието на премиера, да, като излезе в отпуск. Да, така че, вижте, не трябва да остава в обществото съмнение, особено когато се говори за такива важни фигури, да се остава съмнение, че нещо някой се опитва да ги прикрие и под някаква форма, ако има нещо да се изяснява, то трябва да бъде изяснено, защото иначе се губи смисъл от това да и парламентаризма, такива служби, институции, които пък се борят с корупцията, изобщо с такива противодеяния. Така че за мен е съвсем разбираемо. Ние сме поставили в ГЕРБ една висока летва и макар, че някой път много боли, защото няма как, коментирахме с вас тази ситуация в предишните седмици, някой път боли, но в крайна сметка ние затова сме избрани от хората, за да бъдем максимално прозрачни и когато има и миг съмнение, то да се изясни дали всъщност има нещо обосновано или не. Не трябва да се и преекспонира темата, защото това са някои от хората в годините купували, продавали, естествено не са вземали някакви такива длъжности, които вземат в момента, но е хубаво да се стане ясно пред обществото, за да има наистина смисъл и уважението на тези институции. Една държава, една демократична държава се базира върху това да имаш институции, които да се ползват с обществено така доверие. И за да се ползва с обществено доверие, то хората, които заемат тези длъжности и работят в тях, трябва да са кристални. Добре, няма как да ми попитам, ще има прокурорска проверка. Това означава, че там нещата със сигурност ще се изяснят, но в крайна сметка какво показва с този ход премиера Борисов? Иска да каже, че за най-малкото съмнение не иска да се хвърля петно върху управлението и на ГЕРБ и така както вие в ГЕРБ за всяко съмнение отстранявате и най-важните си хора, така трябва и другите да знаят, че не са недосегаеми. Не случайно премиера сутринта не спомена даже имената на замесените в така, да кажа, скандалите през последните дни. Ние може да отговаряме за нашите си действия в нашата си партия. Не случайно не спомена имената, защото то зависи, това са и все пак независими институции, да, избрани си от парламента, но в смисъл на тези институции, примерно и КПКОМПИ-то, е да бъдат независими, да имат своята самостоятелност, така че да извършват своята си дейност безпристрастно. Така че няма как премиера, нали, да ги задължи една или друга, или пък Лозан Панов, или който и да било друг. Така че в правото и така моралното усещане на всеки един от тях е дали ще се съобрази. То по-скоро е призив, не е някаква заръка, защото няма как премиера да им заръча такива неща. По-скоро в морален и въпрос аспект, на морален аспект, дали човек иска да остане в усещането в обществото, че нещо прикриваш, или си готов да се подложиш на съответните проверки и да докажеш всъщност твоята правота. Обаче, аз мисля, че втория вариант е много по-правилен за всеки един политик, независимо каква длъжност заема. Обаче вижте какъв е парадоксът. Няма институция, която да проверява върховният съдия Лозан Панов. Вчера съпругата му казваше, давам пресконференция, за да изясним нещата. Едно разиграване с журналистите. Елисавета Панова така и не се появи на свиканата от нея пресконференция. На брифинга са били поканени определен кръг медии, собственост или пък свързани с подсъдимите Иво Прокопиев и Цветан Василев. Канал 3 и още десетки медии не фигурираха сред поканените. А събитието трябваше да се състои в клуб на улица 6 септември. То беше анонсирано във Facebook страницата на една от националните телевизии, която обеща и пряко излъчване на изявлението на Елисавета Панова. В разгара на скандала по апартамент Гейт, справка в имотния регистър показа, че на 10 април 2013 година Artex Engineering е продала на дружеството Ганева 2000 апартамент от 172 квадратни метра и два гаража в луксозна кооперация в столичния квартал Изгрев. За тях Елисавета, тогава Ганева, платила малко над 93 000 лева. Това прави по 225 евро на квадратен метър. Сделката е станала около две години преди тя да се омъжи за председателя на Върховния касационен съд Лозан Панов. Стана ясно и че техникумове са собствениците на Артекс, Весела и Пламен Мирянови. След оставките заради скандала, семейство Панови останаха единствените, които не са хвърлили светлина по казуса. И това трябваше да се случи днес. Но вместо тях се наложи журналистите да дават обяснения. След като журналистите обясниха на органите на реда ситуацията, бяхме помолени да излезем от имота. А въпросите към Елисавета Панова останаха висящи, защото тя не се появи на свиканата от самата нея пресконференция.
продължава и днес да мълчи преди заседанието на Висшия съдебен съвет Лозан Панов. И това всъщност кара хората да са неспокойни и да си мислят, че има нередности, които трябва да бъдат отстранявани. Точно това коментирам, че всъщност остава една въпросителна. Mm-hmm. Аз лично в моя качество не искам да коментирам Лозан Панов. Естествено, съдебната система трябва да бъде независима от политиците. Това е смисъла тя да бъде абсолютно автономна. И хората, които вземат тези позиции, трябва да бъдат наистина с много кристално, ясно доказани доходи. И когато има съмнение, не мисля, че криенето или отлагането или е позитивно за самите тях. Но право на тях да преценят дали ще се съобразят някакси с така общата визия. Аз мисля, че обществото, големия си процент от тях, биха искали да чуят отговорите. За всеки един от споменатите хора, защото те, освен че са на някаква важна позиция, те са граждани преди всичко, а законът трябва да бъде еднакъв и да третира по еднакъв начин, независимо кой на каква институция вземе. Защото вече между хората върви диалог, искам и аз да купа апартамент на такива цени или да направя замяна. Сега, нали, ако конкретния случай с апартаментите, аз мисля, че малко се преекспонирате, и като пак, ако си направите една равна сметка, ще видите, че сигурно голямия процент от хората може би, нали, не са изповядали сделката си на такава цена, на каквато всъщност са го купили. Но това, разбира се, е въпрос на доказване, на проверки. Чувствителна тема е. Чувствителна тема е факт. Няма съмнение. Затова казвам. Прав ли си или не си прав, се доказва от съответните компетентни органи, които правят тази проверка. Но когато вземаш висша държавна длъжност, винаги трябва да си, първо трябва да си имаш така оставката в джоба винаги, защото не си се венчал за тази позиция, нито да бъдеш депутат, нито да бъдеш какъвто и да било. Аз мисля, че ГЕРБ са единствената партия в този момент, които, пак казвам, въпреки че ни е приятно, взимаме това решение, за да може обществото да бъде сигурно, че ние като управляваща партия имаме готовността, когато е необходимо, да носим и тази отговорност, макар че не винаги е приятно и не винаги се чувстваме, че сме в някаква грешка. Нали? Това е много важно да се отчете. Под сурдинка се говори, че още министри със сигурност ще изгорят, има замесени. Разбира се, чакаме, защото не чакам вие да ми дадете отговор, но така ли ще се действа? Ако наистина излезе съмнение, ще се разделят правителството с още министри. Аз мисля, че Борисов беше абсолютно безкомпромисен и в тази ситуация. Аз мисля, че ще бъде безкомпромисен и във всяка една друга ситуация, когато има нотка на съмнение. Но в крайна сметка не трябва да... Много е важно тук да не минаваме баланса, защото в крайна сметка, да, политически и морални акт изисква да направиш тази крачка, но това не означава, че тези хора са нарушили закона или под някаква форма нещо са облагодетелствали от това, че са на някакви позиции. И не трябва да се прекрачва тази граница. Не може да натемосваме всеки един, който, нали, някакси да го лепим емблема, че е виновен, за нещо, което не е доказано, че е виновен. Все пак, да, невинен си до доказване на противното. Да, има си проверки, но, да, това е, но това е разумният вариант. Ето, да, има институции, които се занимават с това нещо. Да, заповядайте, проверявайте. Ако имаш нещо да криеш или нямаш какво да криеш, в крайна сметка ще се установи, защото вярвам, че институциите си вършат работата. И така, хем за самия себе си няма да, нали, ще докажеш своята правота, ако си прав. Хем няма да остава и някаква нотка на съмнение в обществото, че ти по някакъв начин искаш нещо да скриеш, да прикриеш, да замотаеш случая. Това не е правилно и не мисля, че и в бъдеще. Пак казвам, тази летва, напротив, трябва да се покачва, ако искаме хората да уважават политиците, защото ето такива скандали, за съжаление, се губи голямата картина. Нали, темата корупция е болна тема на обществото, не само в България, изобщо в световен мащаб, но много неща хубави се случват за държавата през последните години и не трябва да омалуважаваме работата на всички тези хора, макар че са си подали оставката, макар че някакви съмнения има. Тези хора са работили така с цялото си сърце и душа за тази държава и много неща се случиха позитивни и някакси те остават в страни и се забиваме в такива скандали. Има проблем, има проверки, доказваш. Със сигурност парламентарната група не е щастлива, защото един от истинни юристи в парламента, но мисля, че може да работи в тази посока. Остани тук и дай. Сега ще му отнимам това, което е.
Данаил Кирилов, това ли е министърът на правосъдието или това е номинацията на премиера? И вероятно предполагам, че вие в ГЕРБ няма да... Да, разбира се, ще го подкрепим. Пожелавам успех на колегата Кирилов. Имам прекрасни отношения с него. Ще не липсва при всички положения в парламента, защото шефа на правна комисия е, може би, най-трудната задача от всичките така комисии в парламента, тъй като почти няма законопроект, който да не минава през становището на правна комисия. Това изисква много време, много ресурс, нали, да вдикнеш във всеки един законопроект и да вземеш най-правното решение. Пожелавам му все пак успех. Кой обаче ще го замени? Опитвам се да, така да превърта в групата, кой е така най-достойния. Аз мисля, че има достатъчно достойни колеги, които биха взели тази позиция. И Димитър Лазаров, и Десия Танасова. Има хора, които са подготвени с опит парламентаристи, добри юристи. Според мен, сигурно има и други, просто за тях сетих на първо четене, които могат да вземат тази позиция. Нали, естествено, незаменими хора няма. На който и да е било, ще му бъде трудно в началото, но мисля, че бързо... Така, заявката и на Дани Кирилов беше, нали, да, така, да има приемственост. Предполагам, че той ще даде всичко от себе си, да може да въведе докъде какви законопроекти са стигнали на следващия председател, така че да не се губи темпа на работа в Народното събрание и съответно в Комисията по правни въпроси.